искам да попитам, движи ли ритъма, дружи ли с римата? Искам да попитам, движи ли ритъма, дружи ли с римата? А! Поетично вдъхновение с позитивно настроение, раждането без грешки, посланията тежки, рима с харизма за мен така типична. А ти крехка вейка, чуролика, нещо фейка, сериен убиец съм на лошото настроение. По мое мнение винаги има силно послание, умение, хип-хоп вдъхновение. Дигаме летвата винаги преди да се запишеме. Онена, затвори тая пуста уста, дори да щупен моста, пак ще преплувам реката. Уверен, умерен, за мен ценен, не за ден, увек за слушане записан. Искам да попитам, движи ли ритъма, дружи ли с римата? Искам да попитам, движи ли ритъма, дружи ли с римата? А! Също както почета има А и Б страна, така истината не е половинчата. Две страни е житора, има и монетата. Готов ли си да платиш цената, да кажеш истината? Здрава подплата трябва да има римата. На забавена лента, не забравяй момента, как процедираме на степен ента. Каза дясно куче ме е хапало и днес, както всеки един ден, всеки един като мен. Максимума търсим и не е проблем, от душата и сърцето прави леко битието. Моето мото просто пресява вярното от грешното. Йоу, това е верюто. Искам да попитам, движи ли ритъма, дружи ли с римата? Искам да попитам, движи ли ритъма, дружи ли с римата? Искам да попитам, движи ли ритъма, дружи ли с римата? А!